Здравейте, че аз съм Аджо Геймърбир и в момента е доста късничко сутринта за снимане, но реших все пак да се снима едно клипче. Защото днес цял ден няма да ми има и утре сутринта пак по това време ще има ново клипче. Днес играем Call of Duty, мапата ни си Сиатол и ще се видим как ще се представим. Например като Спарта. Бе! Знаете ли колко хора ще си сменя гъна? И това е Икса. Така. Не знам какво да взема. Сейчас ще взема един Томпсън, за да можем да го вземем най-бързо. Аз правих и така. Оф, пак ли е? Не, той няма вече. Окей. Да, серверчето много яко, както казвам хиляди пъти във всеки епизод. Вижте, съм ранг 17, имам 3 повишения и отдолу в този клип му остана и 18. Бре. Убих някакъв първи кил. Много добре. Надявам се чувам, понеже много тихо говоря. От тук ще останах да мога да взема клип. Така. Мираж. От много време съм играл с Томпсън. Ми е някак странно. Тоест добре, не знам как ме изяде. Но смятам пак да взема това, защото с това ще съм най-добре. Нека малко използваме нашия спринт. Пишете дали искате Call of Duty синглплеер, аз не искам. Може само едно ревю да ви направя на играта, мултиплеера си е най-хубав. Защо се умирам, ви? Добре. Надявам се да се чувам, пак извините, че го казвам, но... Да, дори аз не се чувам. Пред... се чувам гласа под слушалките. Добре. Това пък не стана. Хотите да играете Call of Duty 2 и мултиплеер. Fuck the killer. No fuck a bitch. Бич, не го лижаш, бе. Бич, свалихте го, бич. В момента вали дъжд и може да има някакви армагедонски рапти навън. Армагедон в момента слизам. Така че се пригответе. Ако искате лайвстрим, пишете. Ще е лайфим на Call of Duty. Сега почваме да защо да сме лайвстримове. Пишете в коментарите да, ако не, не. Защото това ми е повече от достатъчно. Защото там прави впечатление. Получих 5 асистенция. Вече да ходя по сградите. Добре, аз скочих и се върнах. Уау. Аре, бе, тръпне се, бе. Паш пред мен река. Паш! И не го килнахме за асистенцията. Мой. С 5 точки ще не излезе. Ще не излезе 25 точки, ама хич, нали? Сам де, че имам 8 кила. Вече тук ме досаха. Следващата игра да се приготвя. Оф, какво става, бе? Кажете, ако искате да снимам някаква друга игричка, Майнкрафт, разбира се, може едно клипче да направя. Ако искате да рекламираме ваш сервер, ние няма да го направим. Вау, хора, това не му операм. Чувствам се като пружината.
Ако знаете за какво става въпрос. Чутка иди разбора се, ще знаете, бе. Дори не знаете кой пружина е. Буквалния смисъл. Пага е. Този беше снайпер. Чакал, малък. Малкичета, калчета, те тук са много малки. Англичанчета. Бум. Как ма свали, бе? Един бог знае как ма свали. Колко свалих? Виждам там. Свалих там. Нека се престорим на умрял. Нека се редженим. Нещо снайпер. Майко чик. То с глисете. То се го върнах. Изчисти игли. Имаме тук. Тази игра може ги прецети, но я колко са престорите на умрял, просто с контрола. В калото това едно не действаше. То с нещо диетна. Този го свалиха. Ма се каза лека нощ. Вай, човек, как му се разъм на един кил стос? Знаете, представя в момента не мога да говоря, че съм са тотално изхабен, то си вярно. Майко, надявам се чувам, човек. Надявам се. Добре, след малко напред да превършвам клипа, защото много клипове дълги не снимам аз. Така се мислех да не е толкова дълъг. Малко громтевички. Но с този дъжд не мисля, че е много добре. Как нали го добре. Лайгарчето си бил най-живе, обаждай се, пича. Фък. Свали го. Ой. Е ваш, хора, е ваш. Надявам се мапа да го сменят. Защото имам и за коментиране. Клипа ще качим или късно вечерта, или рано сутринта. Зависи, ако гледате канала и го следите. Ще разберете кога. Често. Добре, за следното серия ще отмайте черти, така е по-точен от всички други, които съм ползвал. Добре, този го свалих. Майко. Добре. Нека... Вяхта. Това не стана, ти тисках. Намерих си хочето. Ето тук. Следващия матч ще е да мъгъл брат. Ще да снимам на него. Хора, това ще е от този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Foxconn и чао.